Здравейте, приятели! Това, че е един отделен клип за село Мусул и махала Мечка, в която съм ходил един път. Там се намира последната, може би, сламена къща. Къща със сламен покрив от характерните къщи, които са били по Кюстендилското краище. Къщата седи още. Йордан Захариев, като обикалял по тия места, и има снимка на същата къща. На същата през 1908 година е снимал. Сега, аз съм идвал преди 5-6 години, къщата седеше, седела още, питал съм Чичозоран. Сега съм се разбрал с него, че ходим до там, той живее там, до тази къща. Даже, че го питам, тя не е негова, не знам, ако му влезнем вътре, ми е интересно. Над 200 години, как и да го сметаш. И така, до скоро. След 100 метра друга рекичка. Село Мусул влиза у границите на Кюстендилското краище. Точно под връх Бесна Кобила е. Горе е минавала границата. Това си е било у България. Гледайте каква красота. Аз кога идвах доле от мосто, зацепих право нагоре и излезнах там, къде исках, с страшни трудности. После се оказа, че има пъти от тук. А на мене по принципът ми е долу, ниското и долу. На Камбусилия град, его връх Цранок. А времето на 1400 и няколко метра съм тук над морска. Това няма махалата, сигурно на под 1500, не.
Е, мога съм дойде до някоя друга да се откъде, я знам. Тук че се коси днеска. Добър ден! Да не обраках пато, това е мечка, нали? Венци. Са Зоран, там сме гастаци. Да, да, ти си му син, сигурно. Не съм. Здравей. Той е долу от нас, 500 метра е по-долу. Там, където си хванал надясно. Дам да продължим надолу. Наляво е. Как наляво? Там пътя, нали знаеш където си сега хванал? Да, имаше един нагоре и един надоле. Е там къде фанах по-горскио. Значи там от пътя и мало един наляво, един, а той е надясно, където си хванал поне. Аз идем отгоре. А, отгоре идвам? Да. И се едно да продължи малко надоле, така ли? Да. Няма проблем, той от тук може. Ако си тръгнал към кафе, нещо е. Не, благодарим. Дай да ги снимам тия стари къщи. Снимай, брат. Няма проблем. До година това време, ако дойде, може да ги видим. Стари къщи, левни, у махала Мечка, на село Мусул. И тук на времето били живеяли по 100 години. Как не има живее, бе? Тук е спокойствие, бе. Нали? Тук е природа, бе. Аз ти оградо нещо става, бе. Брат, аз съм международен и шофьор. И ми е писнало от всичко. И като дойш тук. И опитвам се да се махна от камиона с всички сили. Не издържам вече. И как? Никак. Гледай, как не има живее по 100 години. На 1500 метра над морска. Те тия две къщи са за Скопия, заминали 70-те, 80-те години. За Скопия са отишли. Хората? Да, 70-те, 80-те. Я отвори да снимам вътре, да видим аз. Тия при нас такива ги има, обаче всичко е паднало. Така е, той тук е, бе. Соби там, какво всичко се вика? Всичко е паднало, няма, никой не идва. Колко години. Дипломатическо куфърче. Не, само ще се не е срути. Нема дърветата, са голем проблем до къщите. Къде има дървета, те там племнята беше здрава. Mm-hmm. И не сме видели на време. И от бутите, падне. От дърветата, падне. От тамната страна покрива се срути. А от тук, а... И това е всичко скал правено. Това всичко нема вар, скал. Нема тугли, всичко кал. Да, всичко. Гле буфето каков е интерес. А това как се викаше, бе? Софра ли това? Що се месеше ли се на него? Що се? Да, това се леп месила. Ама какво се вика, не знам. Да, бе, да. Ама гледаш, то е тежко, погледни, това тежи 5 кила. От що е това, бе? От бука, не знам. Гледай. Какво дърво е това? Не, то тук, тоя прадядо ми е бил такъв дърводелец. Uh-huh. И всичко е сам правил. Е, да бе, това от някакво специално дърво. Това са им кухните, бе, тук. А? Тук са кухните, нали, тук. Тук пече лево. Лево пече, котело тук, комино нагоре. Ама няма. Няма нищо покриено. Но комине, нали? Да бе, ясно. Това са поводили кухни на време. И те такива съндъци, брашното го затворят, когато си да не лази. Епа, еве тук овес има още, не знам от това година стои. Ела да ми. Да. Леле, леле. Само ако мога да ме. А, вече не стои. Не, изели се го. Епа, това овес до скоро беше. Някъде в нещо, ама не вече е станало почувано. Ма. Мани. Трутва се. Тук, тая е малко по-здрава, ама
По-съвременна. Не, те са също правени. И колко години е това? Това е над 100 години. А, не. По-малко. Не. Не знам колко години е. След 50-та, 60-та са правени. Не вярвам преди това. Глед какво нещо е. Интересно, ама те тия па седат при нас, тия са се паднали. Его това Пао Джако тук. Да. Но. Тук че имаш и оно за подницата, дето се затваря. Еве стара подница, къде са леп пек. Ама вече не използваем. Това е подница, тук са леп пекли. Това е тепсия на едно време. Да. Ама виждаш вече. Но още е здрава. И е лебо истински бил. Да. Ами като са. Има ли нещо интересно? Не, да видиш как дърветата, виждаш от тука, покрива е почти здрав. Още mm-hmm. нещо малко. Ама и тука не сме изсекли ти на времето. И клоните от дърветата. Ужас. Тука виждаш ли? А. И това е всичко от клоните, иначе не е тело да падне. Да. Къщата. Да бях закъснял още 2 години и къщата ще ще падне, както тия там. Добре, това са е Бесна Кобила отгоре, нали? Не, това е Шупля падина, но ние викаме. Бесна Кобила е там. О, да бе, оно отдоле се види. Шупля падина, аз вчера знаеш откъде минах? От Загрене, през целото отзаде, покрай тия Патерица, къде са, и ойдех на Бесна Кобила, се едно отзад. Сети ли си? Да. А я не ги знам там, но много нещо беше, аз не очеквах да е толкова. Оно на Загрене има една табелка и пише 19 км, разбираш? Аз на Загрене никъж не съм бил. Загрене от Дука, там отгоре на Чешма има. Знам, че е на Дука там, никога не съм ходил, как ти кажа? Шпуля Падиня. Шупля Падиня. Шупля Падиня. Има и друг, друго име, ама... А то, това Буков Рид къде се пада? Това Буков Рид, брат. Те там минах вчера, те. Буков Рид. Трава. Трябва да е... Над Горна Любата. Нали от... Там трябва да е от ония върлите, едното. Горе високите ли бе? Да, там някъде Буковрите. Лили! Тука... Значи, след това бир, първия бир. Да. От там в реката е мала селище. Ага. И Колчина Гарина. Тия да. На там, следващия рит, там е Явор някъде. Да, и после. Явор е са Буков Рид, трябва да е от ония двете едното. Мани, гледай къде съм минал за... Да. Айде да одим надолу ти. Че вали ли днеска дъжд? Не ти прави. Нас бабите викаха от там и да се... Да, се... Ама то тука след 1 час може да стане бърко ти. За нула време стане, а? Да. Чека да посок да сипе. Те така беше и на село едно време. Ама, много отдавна. Та къща е от тия трите, нали тук е бил дядо. Mm-hmm. И те тука, той е имал 3 сина, 2 дъщери. А тия, това моя дядо е починал на 30 и 35 години. И баща ми, тетка, леля ми и баба ми са останали тук в тази къща с дядът. А другите 2 сина са тия къщи и те са заминали за Скопие. Нали всичко е това. И сега доажда ли някой наследник таков? Не, брат. А? Не. Он не знае, че го има сигурно. Не, те имаше тук на дядо ми една сестра не беше женена. Тя почина 2013-2014. Докато беше тя, идваха и други лятото, нали, имаше и крави, имаше неки овце, това, нова. И от 2014 до 2020 спрехме да идваме, и аз не идвам. И аз сега тръгнах от 2020. Нали, тук ковидата стане, да. Долу не те пускат да излизаш. Айде един пътър чули, айде два, айде три. Те то долния трябвало да фанем, а? Не. И там... И тоя път да си хванал там, от по-долния идва тука, ама... И на там каща има ли? Има.
А Зоран къде седеше? Ти тук? Зоран е тук долу. И знаете, че никоя телевизия, никоя не иска, нали, ей сега гледам, всички искаш нещо да кажеш, получаваш пространство. А тук, за този край, нито смее някой да дойде да снима, нито аз за нарочно тръгнах да говорим за политика, да се чуе нещо, разбираш. Никой не иска да снима, ей тук долу има голям двор. Нали тук е главния извор за цялата мала. Ама... Ето си е самата. Да. Видех я. Сега чека да го видим Зоран. Зоран, тук значи имаш този път. Сега направо. А радвам се, че се запознаваме. Моля, имаш още един пак десно, че държиш и ще му видиш племнята. Добре. Не мой наляво, не мой да... Да. Добре. Айде със здраве. Ама лудница. Изобщо не мога да се ориентирам. Даже сега от тук... Не мога да се ориентирам, откъде дойдех. Па се запознах с едно друго момче, Пас Зоран. Сламената къща е там, чуем само Зоран да го види. И че снимам някои работи. А иначе се накусах мед, две чаши безалкохолно. Много печено момче, много ми ареса. На 1400 метра. Ехо! А те това отсреща шилявото шупло пладина, къде вика Зоран, те това е стръмно. Тук не са паднали като при нас. Косено. Притките. Здравей, радвам се да те видим. Па, добре. Изволите седи. Добър ден, Чичо! Не чуе. Здравей! Няма. Как е? На 92 години бил стари. Жив и здрав. От Кюстендил. Кюстендил? Да. И там ли ти е фамилията? Да. Обикалям с точако. Ако. Швини. И ще има друго. Па всичко. Много убаво тука. Па и долу, по-убаво. Убаво. Били сме... До... По други светски раз сме били под Бугарско. А са? Е, после 41 година какво? Дори е граница на Бесна Кодия. Доле са на Изор. Да. Били сме под Бугарско. И после Радка биде, за мен 41 година, бил е 5-6 години под Сърбия и Бугари заедно. За колко време идиш? Ама я одих вчера на... Одих от Кюстендил, Босилеград, през Дукът, на Загране,
през Буковрит, отзаде през Патерица, на Бесна Кобила. И там спах. Добре. А? Много е нещо това? Много е. Много. И така, чудим да снимам сламената каща. Колко години е тая каща, знаеш ли? Пима 100 години. Ама 100 години е снимал той Йордан Захарев, къде е бил писател. Он е снимал кащата, има снимка 1908. А она е преди това, демек. Поне 50 години преди това е сигурно. Може. И така. Той има. Има. Ако 120 години има. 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 Ако 100 години пуси. Има. Чудим да снимам. И така. Жив и здрав. Здрав. От Боровинки. Арония. Арония. Беше тай Георги, Атанаси. Ама одека са дош... Къде са одили? Какво път тука дойде? Ама по овай път, къде ти дойде. От тука дойдова. Де. На 1500 метра малин. Мераклиска работа. Буките са му у дворо. Те му ги кошерето. Градинка. Браво. Браво. Гледай какво се изсъхна вишня. От що изсъхна? А не знам, нещо сигурно пръскаят и свади. А гледай. Е, да бе, нема що друго да е. А она е може да малце по-неотпорна на. Да. А е бе ти и ова свива, види. Да. Добре, че одим нагоре, седи ако искаш, ако те мрази, не оди. Чекай бе, стани. Не е нормално, нали? Не. Она трябва да е лаха, да. Да бе, да. Не смея да биде. Нещо има. Да. Нещо се дешава. Пази. Много разнало, бе. А? Много разнало, вика. Много разнало, бе. А никой не говори. Седи ти да ядам сега така и така. Това е, че дигнем дрона отгоре да снимам, тук няма как. Те тая къща. Я има книгата на Йордан Захарев. Она и електромер има. Не знам обаче. Много ми си иска влезна вътре. Много. Yeah.
излезе. Мов ли? Попреме вратата отвътре. Тя слава. Всички така, всички къщи на краищата са били, те такъв модел са сламени покри. С най-голямо удоволствие бих снимал повече неща, но... но просто не мога. Ако знаете, що мина, ковано и затворено. То е тавано. Гледайте. Същата къща снимана през 1908 година от Йордан Захариев. Залостени са вратите, от никъде не може сулят. Не може, само тук ако е влезне. Е, да, ама тук как че влезне. Заеби. Има календар, телевизор, страшилище. Те от тук единствено на мани му влезе. Йованчин кладенец. Йованчин кладенец? Да. Али видиш колко яка водата ли не иде все горе в градовата наша. Виж колко е яка. Мани. Али не иде все горе. Е, и отдолу излази. Па пропада ни с това. Не е все упатано на... Да, да, не е фанано цялото. Да, на тревота. Това е интересно. Йованчин кладенец. Страшни циркове с дронови към назора. Гледай сега, що става, че аз снимам кащата. Отгоре почти го он вика. И я да видим, що е това. И оно вчера на бесна кобила сигурно, като е кацало от едната страна, не има перки, литна, дигна се, като накрило един шипок, страшен цирк. Те тук още някакви кащи има, че ги снима. Значи, това е, те е тая стръмна или шпуля падина, какво и вика тук. Врахо. Аз минах зад него вчера. Тук освен да купим една тетая, която продават, няма такова природа. Гле. Те черешки са посадили тук. Гле. Къде и да се обърнеш вода. Нема, тук не мога да се изцапаш. Насекъде, окосено, насекъде. Те сигурно го повтори за 50-ти път. Гледайте, те ги върти си живеят.
Те е 1500 метра на нос. Видех тук крецуващо става. Това, че е всичко за този клип, приятели, за село Мусул и махала Мечка. Сламената къща много разнала, а и проблемация с дрона. От едната страна не има перки. Дигнах го, като излете настрани и паднало едни тръня там. Знаеме едва, добре, че Зоран там го извадим. Сигурно вчера на Бесна Кобила са се струшили, не знам. Все едно без едни перки се обрана. И така, до следващия път, надявам се, че ви е харесало. И много резко допълнително включване. От този клип ще включим и сламената къща у Горна Любата. Чешма. Че не мога да го прочета, що пише. Тук други мали има на там. Те я табелат. Добър ден, бабо! Как е? Пасеш си кравичките? Браво! Мора. Съм ги е догоре, па ги върли, но се стъм. Ей, па да, да се разсъдат мако. От Кюстендил? Одих по Бесна Кобила, по... Вчера, по през Буков Рит отгоре. Първо идех на Загране, от Загране през Буков Рит. През те тия сите там планини, там спах и сега се прибирам одих са от тая Мусул у Мечка там. Една сламена каща, оно и тук имало некъде са сламен покрив каща. Къде е тук? А, пъдната, кавия, пен. Е, нема ли я вече? Нема ги тия гази с друга държава. Само дете е тук. И никъде тук нема ли са таква каща? Некъде на центъра била. Жива и здрава! Чао! Сам си другаря! Сам съм! Горна Любата! Какви другари е, бе, тука? Вчера, ако некои беше да идва там къде се на кацак и въобще не знаех на къде водим, сигурно, че ще даде много големи циркове. Ръквин. Та чешма съм я снимал. Кръчмата три вука. Добър ден! Некъде ми каза и мало тук около центъра каща с сламен покрив от тия старите. Сламен? Има. Къде? Голема Попонова. А как да разберем къде? Смисъл на главния опат или некъде? Па малко завлечено. Але не е, близко е. Десетина метра от главния път. Ама много ли е надоле? Не. Не. Едно 500 метра. Добре, че питам некой.
Значи повикам човека, тега мога да са. А, бе, не, а? Одна човека, къщата къде е тука. Аха. Секунда са. Борете ли, бърко. Да. Си беше на путре, че чили с съвето градина. Значи гледам на путре и сбърква, че те чека си. С големи мустаци. Одих снимах я тази мусулу мечка. Да. Друга не знам къде има. И ми казате, тук има. Ази тука доле, да? Нема ли друга мечка? Това е едно стъп. А, нема. Аверка, твори. Айде 500 метра, че ги сметна. Айде. Чао. Да ви покажа. Онази покрива ще се види. Кашата по-долу има долина. Да. Вода до тука. На долина се си застанете. Айде. За тука друг път ще снимам само тази къща, ако мога, ако е нека запазена. Чао! Чао! Асфалтът е само у селото. Между горна и долна, после пая цръм път. Това не разбрах. Къде е тази долинка? Да, сега ще я включим от този клип за сламената къща. Няма ли какво опитам да влезнем да снимам вътре, ама. Гледайте, и дрона са отгоре обочеше да е да се снима. Ехо! Гледайте. Всички са били такива. Всички има снимки. Глави старата школа у Босилеград един Плескавец. И упрега. Това, че е всичко за този клип, почна да грами. Времето се яко сконти, не знам. До следващия път.